И здравейте, хора, днес ще ви покажа как лесно да почнете да правите Triple Edit. Нали, Triple Edit може да се направи по два начина. Аз го правя по втория, защото първия просто ми е по-труден и първия начин е така. Аз така не мога да го правя. Но ми е много по-лесно е така да го правя. Момент, защото много си мислям едитите. Е така най-често го правя, защото по другия просто не мога. Правя double edit, нали, правя double edit, ама не мога да сложа стената или като да сложа, просто намислям и не мога да направя. Така да направите с пирамидата едита, първо трябва можете така отдалече, така да можете да едитнете. Аз не го мога много добре, така че на мен не ми се получава. Така да можете. Или така, колкото се може по-близко да можете да едитнете. Така. И след това, като едитнете, може да направите така. Така. Нали, едитвате пирамидата и след това не правите така и така, а може да направите директно така. Едитваш една пирамида, след това така и натам както искаш. Може да продължиш така, както ви е удобно там. И като направите едита, не така, като го направите така едита, слагате това, тавана и след това трябва да гледате така право нагоре и тук. Тук трябва да сте близко до това, да не правите на камерата, да направите така. Така да не правите. Така, колкото се може по-малко да си местите камерата. Супер леко да местите. И така. Никога не правете double edit, triple edit по този начин. Ако правите triple edit по този начин, никога не го правете така. Никога. Защото може тук отзаде, ако има човек, нали, като едитнете и да ви донесе много кръв и да ви убия, може направо, ако ви хитне добре. И затова е по-добре така, защото така няма видимост към вас и не може да ви хитне. И така е най-добре да го направите. Тръгвате, едитвате и няма видимост към вас. Ето. Няма видимост. И е по-лесно, защото трябва да правите така иначе. Хитва ви. Повече места мишката на каквото и да играете. И затова е по-лесно така. И даже печелите плюс без хит. И даже ще ви спиша на клипа. На клипа ще сложа кодове за мапове, как да си тренирате ейма, аз пък има едита, да може да го тренирате за този Triple Edit. Може за другия, мене другия е по-труден лично и затова ползвам този, който ви е по-лесен на вас. И ще изпишам код мапове за Triple, аз па за какво? Ще изпишем код мапове за едитва, да си упражнявате едита.
И това беше от клипа. Може да харесате, абонирате и ако искате още такива неща, ако са ви полезни, може да пишете в коментарите и чао!